Средно общообразователно училище Христо Проданов отбеляза Международния ден на числото Пи. Денят е избран, тъй като 3,14 представлява подредбата на месеца и деня в календара. По инициатива на възпитаниците от 12-ти Б клас се проведе състезание между ученици на училището Домакин и отбор на основно училище Кирил и Методий. Участниците трябваше да отговорят правилно на 12 логически задачи. Повече за играта разказа Гина Делчева. Защото искаме да почетем и да накараме децата да се забавляват, да научат нещо повече. Искаме да пресъздадем само положителни емоции и знания. Това е основата на днешния ден. 12-ти клас организира този ден на числото Пи. Да, понеже сме по-големи, искаме да научим малките на повече неща. Да обичат математиката, защото математиката е всичко, което е около нас. Числото Пи е най-популярната константа в математиката, но едно от интересните неща, които малцина знаят, е, че има хилядолетна история и милиарди цифри след десетичната запитая. Природо-математическия профил е много престижен и учим много математика и се опитваме да стигнем върхове. Искаме да сме винаги напред и нагоре. Как отбрахте задачите? Разбрахме 12 задачи, ще трябва да решават два по-добре. Да, не са трудни, забавни са, логически са. Целта е децата да се забавляват. Моите съученички ги подбраха. След всяка задача, отборът, който е сгрешил, получаваше по една червена чашка с храна, а отборът, който отговорил правилно, зелена чашка. За победителите имаше голяма торта.